Добре, нека си представим следната ситуация. Има пазар, на който сте един от хиляди производители и всички продавате абсолютно един и същ продукт. Въпросът е как решавате колко точно да произведете, за да спечелите най-много. Точно тази загадка ще разнищим днес, като се потопим в концепцията за съвършена конкуренция. Всъщност това е фундаменталният въпрос за всеки един бизнес, нали? Къде е тази златна среда? Колко точно трябва да произведеш, така че да не е нито твърде малко, нито пък твърде много? А точното количество, което ще максимизира печалбата. Окей, за да стигнем до отговора, ще минем през няколко стъпки. Първо, ще се спрем на основния въпрос. След това ще видим какво точно е това съвършена конкуренция. После ще открием така нареченото златно правило за печалба. Ще разгледаме кога една фирма печели, губи или трябва да затвори. И накрая ще видим как всичко това се отразява на целия пазар. И така, да започваме. Нашата мисия е да намерим това, което икономистите наричат оптимално количество. Това е, така да се каже, идеалното място. Онзи магически брой продукти, който перфектно балансира разходи и приходи. Целта, разбира се, е възможно най-голямата печалба. Добре, за да отговорим на нашия въпрос, първо трябва да разберем инструмента, който икономистите използват. Те са създали един вид идеализиран пазар, нещо като лаборатория, в която са премахнати всички сложни външни фактори. И точно този теоретичен модел се нарича съвършена конкуренция. И какво е толкова специалното на този модел? Представете си пазар за пшеница. Има хиляди фермери и всички продават, пшеница. За купувача няма абсолютно никаква разлика от кого ще купи. Пшеницата си е пшеница. Точно това е ключовата идея. Имаме много фирми, които продават напълно еднакъв, хомогенен продукт и то на една и съща цена. Да, този идеален пазар си има няколко доста строги правила. Първо, много производители означава, че никой сам по себе си не може да повлияе на пазара. Второ, щом продуктът е идентичен, забравяме за конкуренция с марки, дизайн или някакво специално качество. И трето, всеки може свободно да влезе или да излезе от пазара. Това е важно, защото гарантира, че ако някой започне да прави големи печалби, много бързо ще се появят нови конкуренти. И тук стигаме до абсолютно ключовия момент. На такъв пазар отделната фирма е това, което наричаме ценоприемач, а не ценоопределящ. Какво значи това? Представете си го така. Фирмата е като една мъничка лодка в огромен океан. Тя не може да контролира вълните, т.е. пазарната цена. Може само да се съобразява с тях. Ето тази графика илюстрира идеята перфектно. Погледнете, вляво виждаме целият пазар. Кривите на търсене и предлагане се пресичат и там се определя пазарната цена, те наречем P. Сега погледнете вдясно. Това е нашата малка индивидуална фирма. За нея тази цена P е просто даденост. Тя я вижда като една права хоризонтална линия. Няма значение дали ще продаде 1 чувал пшеница или 1000 чувала. Цената за бройка си остава същата. Добре, значи фирмата не може да влияе на цената. Това го изяснихме. Тогава какво й остава да контролира? Единственото нещо – количеството, което произвежда. И сега идва големият въпрос. Как точно намира онова оптимално количество, което икономистите бележат с Q-звезда? За да се вземе това решение, трябва да се мисли, както се казва, пределно. Тоест фирмата не гледа общите приходи и разходи, а си задава въпроса за всяка следваща допълнителна бройка. Сравняват се две неща. Първо, колко допълнителни пари ще получа, ако продам още един продукт? Това е пределният приход, или МР. И второ, колко допълнително ще ми струва да го произведа? Това е пределният разход, или МС. И тук идва едно много важно улеснение, което е специфично за съвършената конкуренция. Тъй като цената е една и съща за всяка продадена бройка, допълнителният приход от продажбата на още една е просто равен на пазарната цена. Или, казано на икономически език, МР е равно на P. Сега, тази графика може да изглежда малко стряскащо, но всъщност идеята зад нея е много проста. Хайде да я разгледаме. Вижте точката, означена с Q-звезда. Това е мястото, където кривите се пресичат. Забележете какво се случва преди тази точка. Хоризонталната линия на прихода, MR, е над извитата крива на разхода, MC. Това означава, че всяка произведена бройка носи повече приход, отколкото е разходът за нея. Тоест, печалбата расте. А какво става след Q-звезда?
Точно обратното. Кривата на разходите вече е отгоре. Всяка следваща бройка струва повече, отколкото носи, и започва да изяжда от натрупаната печалба. И ето, така стигаме до златното правило за максимизиране на печалбата. Фирмата трябва да произвежда точно до онзи момент, в който пределният разход MC се изравни с пазарната цена P. Не повече, не по-малко. Точно там е върхът на печалбата. Супер! Вече имаме златното правило. Произвеждай, докато MC се изравни с P. Но, разбира се, пазарната цена не стои на едно място. Тя се движи. И в зависимост от това къде се намира, фирмата може да се окаже в 3 много различни ситуации. Нека разгледаме 3 възможни сценария. Да започнем с най-добрия възможен сценарий, разбира се. Това е когато пазарната цена е по-висока от средния разход за производството на една бройка. С други думи, продаваш по-скъпо, отколкото ти струва да произведеш. Резултатът – чиста икономическа печалба. Точно това виждаме на графиката. Линията на цената, P, е над кривата на средните разходи, AC. Заштрихованият правоъгълник, който се образува, представлява точно тази икономическа печалба. Това, разбира се, е ситуацията, в която всеки бизнес иска да се намира. Добре, но какво става, ако пазарната цена падне точно до нивото на минималния среден разход? Тогава фирмата се намира в така наречената точка на нулева икономическа печалба. Важно е да се разбере, че това не означава, че собственикът не печели нищо. Напротив, всички разходи са покрити, включително и неговата нормална печалба или заплата. Просто няма допълнителна свръхпечалба. Фирмата е на нулата, но все още е в играта. И сега стигаме до може би най-интересния и неинтуитивен сценарий. Представете си, че цената продължава да пада. Вече е по-средните разходи. Това означава, че фирмата работи на загуба. Продава всяка бройка по-евтино, отколкото изтрува средно да я произведе. Първата реакция би била: затваряй веднага, нали? Не бързайте. Оказва се, че докато цената все още покрива поне променливите разходи, като суровини и заплати на работниците, за фирмата е по-изгодно да продължи да работи. Защо? Каква е логиката? Ами, помислете. Фирмата има 2 вида разхода. Променливи, които зависят от производството, и фиксирани, като наем, които трябва да плаща, дори и да не произвежда нищо. Ако цената покрива променливите разходи и остава дори и малко отгоре, това малко отива за покриване на част от наема. Ако фирмата затвори, тя ще трябва да плати целия наем от джоба си, така че като работи, тя всъщност минимизира загубата си. Критичната точка идва, когато цената падне толкова ниско, че вече не може да покрие дори променливите разходи. Това е точката на затваряне. В този момент вече наистина няма смисъл да се работи, защото с всяка произведена бройка загубата само се увеличава. Тогава фирмата временно спира производството. Добре, до тук разгледахме нещата от гледната точка на една единствена фирма. Разбрахме нейната логика. Сега е време да направим крачка назад, да увеличим мащаба и да видим как хиляди такива индивидуални решения се събират, за да оформят поведението на целия пазар. И тук има нещо много елегантно. Помните ли онази крива на пределните разходи? MC. Оказва се, че частта от тази крива, която се намира над точката на затваряне, е всъщност индивидуалната крива на предлагане на фирмата. Тя буквално ни показва колко количество е готова да предложи фирмата при всяка възможна цена. Логично е, колкото по-висока е цената, толкова повече ще иска да произведе. И сега си представете, че направим това за всяка една фирма на пазара. Ако просто съберем хоризонтално количествата, които всяка фирма иска да предложи при дадена цена, какво ще получим? Ще получим пазарната крива на предлагане. Ето така, съвсем логично, от хиляди микрорешения се изгражда макрокартината на пазара. И всичко това ни води до един последен, но много важен въпрос. Ясно е, че пазар, който отговаря на всички тези строги правила на съвършенната конкуренция, се среща изключително рядко в реалния свят. Тогава, защо икономистите отделят толкова много време да го изучават? Защо този идеализиран теоретичен модел е толкова фундаментален за разбирането на сложните и хаотични пазари, в които живеем всеки ден? Това е въпрос, който си струва да се обмисли.